Доктор Иван Маджаров, председател на управителния съвет на Българския лекарски съюз, е в студиото. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Поканихме го, защото вчера срещнах въпроси, можем ли да останем без здравна помощ и без лекарства. Идват ли такива промени в Закона за обществените поръчки, които ако бъдат приети, ще доведат до хаос? Буря от коментари предизвикаха вчера въпросните текстове, които надявам се вие да ни разясните, както и какви са промените, какво се предлага и защо се страхувате от хаос в системата. Здравейте. Какъв Здравейте. Е проблема? Ама ни го обяснете не каквото е писменото ви становище, от него не се разбира нищо. Трябва да бъде малко по на общо достъпен език разяснено. На първо място трябва да кажем, че винаги, когато говорим за сегашното състояние на здравеопазването, трябва да се спомниме едно много важно нещо. Пациента от 20 години, всички ние здравно осигурените, имаме равен достъп осигурен на цялата територия, имаме права да избираме лекар, лечебно заведение и терапия, с която да се лекуваме. Разбира се, има много недостатъци, които сме коментирали във вашето студио и вие сте коментирали. Те трябва да се изчистят, но не трябва да забравяме, че основното постижение е точно това. Какво ще се случи, ако бъдат приятели текстове? Ако има ЗОП, за НЗОК провежда процедури за ЗОП. Закон за обществените поръчки. За избор. На, като тръгнем от личен лекар, специалист от извънболнична помощ, болнична помощ, лекарства и всички неща, които се осигуряват от пакета гарантиран на здравно осигурените лица в наредбата за достъпа. Това означава, че по правилата на Закона за обществените поръчки, водещото е цената. За всичко това, което ви изборих, ще се класират тези, които гарантират най-ниска цена, а най-ниска цена могат да гарантират тези, които оценяват на първо място себе си най-ниско, купуват най-евтините консумативи, купуват най-евтините материали и ще се класират на първите места, за които е обявила, да речем, НЗОК, позиции. Ще Дайте го с пример. Това ще за специалисти ли е, за болници ли е, или за... За всички. На мен какво ще ми промени? Така написано е за всички. Тоест, всеки здравно осигурен пациент, ако до сега е можел да избира на територията на София между всички лечебни заведения и между всички общо практикуващи лекари, ще трябва да се задоволи с така наречения доверен сервис, ако трябва да използвам терминологията на застрахователите, а именно здравната каса ще му каже, да, вие сте осигурен, но ние ви покриваме в тези три болници лечението, в останалите си е ваш проблем. Тоест, ние ще... А те няма ли да работят тия останалите? Няма да работят с каса. По-хубавите и според пациента и по-скъпи? Те по принцип са по-скъпи и няма да се класират в процедурата за обществената поръчка. И ще останат извън договорите с касата. Ще има различни плаващи цени, зависимост от това кой какви цени е написал, когато е кандидатствал в пакета към здравната каса. Ще има договорки, за които знаем във всяка друга обществена поръчка. И ще разделим... Скъпите болници няма ли да си намалят пък цената, за да са конкурентни и да имат изобщо пациенти? Няма ли да бъдат принудени да смъкнат цени, ако в момента те са необосновано високи? Как да кажа? Цените... Има голяма надценка в този сервис. В момента във всички лечебни заведения практически цените, които плаща касата, са в пъти по-ниски от разходите, които трябва да се правят. Ако се свалят още повече, ще се снижи още по-ниско качеството. Ще имаме следният ефект. Болници за бедни, които ще могат да ще си позволяват само бедните, и болници за богати, в които ще ходят тези, които имат възможност да се застраховат, да се платят допълнително и така нататък. Тоест равнопоставеността ще изчезне. Това, което вие казвате за цената, ще важи ли и за лекарствата? Тоест хипертоника, лекарствата, които си ги получава по каса, ще получава вече това, което е най-евтиното. Касата, да, точно така. Ако иска друго, ще трябва да си го купува сам. Ако внимателно прочетем Закона за обществените поръчки, ще видим, че там водещата е цената. Разбира се, има и други критерии, но винаги цената е с най-голяма тежест. Тоест, този доставчик, който определи най-ниската цена, разбира и най-ниското качество, ще само тези лекарства ще бъдат доставили. След това е проект. Нали така, не е прието? Да, разбира се. То е само две... Само едно малко изречение. Отпада забраната за провеждане на обществени поръчки. Дайте още примери, поръчки. Защото съществува и друг проблем. Мнозина експерти казват, има огромни средства, които отиват в здравеопазването, а накрая
Знаете къде сме, като трябва да оценим по смъртност, например, къде сме. Най-зле. Тоест, това е доста обективен критерий за лошо качество, продължителност на живота и така нататък. Тоест, няма ли го наистина този проблем с огромен теч по някои пътеки и плащания? И това не е ли някакъв опит да се намери контрол, кранчето да не е отвито в нечии джобове безконтролно? Това е, не е контрол, това е връщане 30 години назад, когато имахме една система, да не казваме коя, в която един човек, министър на здравеопазването, тук в случая се предлага шефа на касата, да определя на къде отиват паричните потоци и да казва на цялото население, това е положението. Всъщност, проблемите, които изброихте, ще се решат, надявам се да се решат с усилията, които полагаме в последните години. А сега с това нещо ставаме кръст на тези усилия. Какви са тези усилия? Въвеждането на единната информационна система, въвеждането на приложения и апликации, които да информират всеки здравно осигурен за, не дай се Боже, неправомерно от тяхно име използване, да. Отчитане на медицинска дейност, отчитане на качеството при оказването на медицинска помощ. Тоест, борба с всякакви такива досега допускани некоректни взаимоотношения или дори по-тежката дума измами, е правилният път. Защото, пак казвам, не бива да минаваме през ограничение правата на здравно осигурение, за да си спестим някакви пари. По-добре да контролираме тези... Ако трябва да направя операция, здравната каса ще ми казва в коя болница да отида да я направя. Примерно дискова херния, аз искам в Иван Рилски, те ще ми кажат не, по-евтино е в друга болница. Аз пак ще дам като пример какво означава обществена поръчка. Когато някой е спечелист, подписва договор за определени бройки и за определена цена за тези бройки. Ако бройките са в Варна са свършили, означава ли това, че пациента трябва да... Или във Варна има бройки, но иска да дойде да се лекува някой в София. В София обаче бройките са капарирани, ако могат така да кажа, или са запазени за гражданите в София. Тоест, практически ние през обществените поръчки се връщаме. Ами, нали, бройки имаме. Нали, ще сключим договор. Всяка болница, която спечели, ще трябва да подпише договор за... Ще бъде финансирана с толкова бройки, на такава цена. Иначе касата няма как да си изчисти парите. Няма ли как да си планира горе-долу и бройки? Трябва така, че да не свършват за Варна. Свободният може да се планира, ако забраним свободното придвижване на пациенти. Ако, кажем, както беше едно време преди 30 години, всеки си е райониран в собствения си район, има право да се лекува само там. Ние не искаме такова нещо, ние искаме да запазим свободното движение на пациенти. Има още една скрита опасност. Тя е български граждани, виждайки, че тук им предоставят възможно най-ниското ниво на обслужване, да търсят начини да се лекуват, защото това не отменя свободните взаимоотношения в Европейския съюз в областта на здравеопазването, да търсят начин да се лекуват извън България, което пък касата е длъжна да плаща. И в момента го има, да. И ще стане в огромни размери. Защото... Голям стимул. Голям стимул да се лекуваш в чужбина. Какво е обяснението ви това? Защо се прави? Защо се предлага на вниманието на... Аз по-скоро мисля, че е грешка на тези, които са подготвили промените в Закона за обществените поръчки, защото там има една точка 9, която касае инхаус процедурите, а нашата е 8-ма. Т.е. за здравната каса и за здравеопазването е 8-ма точка, пък 9-та е за инхаус. Инхаус, знаете, че се натовариха с такава отрицателна символика. Вероятно, желанието да примахнат тази възможност за инхаус процедури, тези, които са подготвени законопроекта, са включили отпада и 8-ма и 9-та. Всъщност, 8-ма каса е цялата система за здравеопазване. Смъртната вода и бебето, викате. Да, тя не може да бъде променена с една точка в един закон. Чухме предупрежденията ви. Очевидно, според вас, тези промени не решават другите проблеми, които така или иначе си стоят. Да, ние днес ще внесем едно становище, което е от всички участници в системата на здравеопазването, лекарствените компании, асоциациите на болници, съюза на денталните лекари, лекарски съюз, така че всички сме едно и също мнение. Няма различни. Да. Благодарим ви. Благодаря ви и аз.